Здравейте! Днес в творчеството на eMart ще ви представя как да се направите декоративни тикви от канап. Ще ви представя и необходимите материали. Както виждате, тук съм си приготвила канап. Имам в оранжев цвят и цвят, който е натурален. Канелини пръчици също ще ни бъдат необходими. Ще ни бъдат необходими малко листа от текстилни листа. И тук имам една памучна дантела. Ще ви покажа и естествено тиквите, които аз си направих от различни големини и както виждате направих и в жълто, сега ще пробвам и оранжевата и мисля, че са много красиви. Ето вижте какво представлява и сега ще ви покажа как точно да си ги направите. Първото нещо, с което ще трябва да започнем, както виждате, направата на ето тези намотани като въже канап, което в зависимост от големината, която ще направите, както ви показах, вижте тук, аз тази съм е направила на 4-те пръста си, за да изглежда по-голяма, а ето тази по-малката като големина е на 3-те пръста. Аз ще направя пак такава, същата. Като, както виждате, горе-долу на 3-ти пръста започваме, ето по този начин, да се навиваме от канапа. Не мога да кажа точно колко пъти ще навия, но грубо ще преценяме, като навъртаме, за да може момента в който аз ги съединя, както виждате, тук снопчето е едно. Когато ги разширим, да може да не се получават дупки. Затова си намотаваме горе-долу като дебелина, по ваша преценка естествено. Мисля, че е достатъчно. Режем си една малка част, която да остане дълга и тук трябва внимателно да изтеглим. Тук виждате как започвам бавно да превъртам конеца, който отрязах и да стягам. Като накрая ще сложа малко топля силикон, за да залепне и да се дистегнат. Ето, че това трябва да получим. Както виждате, ще ни бъдат необходими, може би, около 6 броя, тъй като след като вече сме готови с тях, ще си вземем канелената пръчица и започвам всяка една да залепам ето тук, като редувам, докато обиколя абсолютно цялата канелена пръчица. Ето, че закрепих и последното, както виждате. Сега ще започнем ето така да разперим всичките снопчета. И ето, че вече е готова. От тук ще остане, както ви казах, да добавя малко листа. И накрая ще ни бъде необходимо малко от лентата.
чай. Тиквата ни е вече готова. Както ви казах, аз си направих най-различни и се получиха страхотни декоративни тикви, които могат да украсят нашия дом. Така че, ако ви е харесало нашето видео, дайте един лайк, абонирайте се за канала и натиснете камбанката за известие. До скоро!